Тези от вас, които познават творчеството и работата ни, особено през последните 10 години, знаят, че ние много държим на какво? Българщината! За съжаление, трябва да се спрем... Корените! За съжаление, трябва да се спрем на една притеснителна за българската идентичност новина. Кое е важно за нас? Корените! Уважаеми зрители, за пореден път се посяга на нашите традиции и това, което ще ви споделим, е напълно обезпокоително. Хибридни автомобили BMW серия 5 станаха премиум таксита. Това е факт. Новината обаче звучи заблуждаващо патриотично, защото няма нищо по-родно от това българин да иска да те изреже с BMW петичка на околовръстното. Той си е с 240 на пета, обаче специално заради тебе ще ръгне на трета, за да те избуа, батко. Проблемът обаче е какво четем надолу в новината. Шофьорите ще са облечени с костюми и ще отварят и затварят вратата на клиентите. Тоест няма да го има задължителния надпис с 3 удивителни на задната врата "Затваряй леко". Това е надпис, който е донесъл толкова много напрежение на много хора с по-финна психика. Влизаш и затваряш леко. Да. Обаче тя не се затваря добре. Шофьора се обръща и ти вика ядосан: "Не си затворил!" Айде пак трябва да затворя. Малко по-силно, ама не много силно. Аз сега преценявай каква да е силата на затваряне. Казано научно, силата на затвар. Мен искрено ме притеснява, че шофьорите ще са с костюми. Хора, те и сега са убедени, че са нещо повече от всички останали. Сложите ли ги в костюм тия шофьори, ще си майката. Те, като са по джапанки, не признават. Професори, спортисти, икономисти. Те разбират всичко. Сега остана само и в костюм да ги облечем. Всъщност колите ще се поръчват през приложение и човек ще може да си отбележи, че иска да се вози в пълна тишина. Тоест без шофьора да говори. Българският таксиметров шофьор, който говори за политика, спорт, народопсихология, с планетите как беше? Астрономия, астрология. Българският шофьор трябва да бъде обявен за културно наследство, за живо културно наследство на ЮНЕСКО, а те империалистите искат да го заглушат. Това е все едно да махнете пендарите от носите на нашите баби, да махнете поясите от кръстовете на нашите дядовци или българската база в Антарктида. Скоро пътувах с кинжал. С цялата група, която отиваше в Антарктида. Не го правете, моля ви. Освен това, през приложението клиентът ще може да избира и каква да е температурата в колата, докато се вози. Вие разбирате ли за какво говорим? Ако избирате и температурата, сещате ли се какво ще стане? Отпада и преживяването, като си пиян да поръчаш такси в 4 сутринта, да ти се падне някой, който е набримчил парното до дупка, като влезеш да те изпръска една гореща вълна в главата и към миризмата на ароматизатор и цигари да добавиш и миризма на повръщано. Има още много екстри, но вече се усетихте на къде отиват нещата. На път сме да се разделим с едно от най-изконните лица на съвременната българщина – българският таксиметров водач. Уважаеми зрители, не забравяйте да натиснете камбанката или да изгледате целия клип. Линкът е в описанието. Освен това, българският таксиметров шофьор си има екстри, каквито нито едно приложение, колкото и да е модерно то, не може да добави. Сещам се за едни пътувания с таксита, които без широко скроените разбирания за пияни хора на традиционния български таксиметров шофьор, просто нямаше как да се осъществят. Пак ли ще говорим за твоите прословутина? Ей, какъв бомби Иван беше ти на младини! Исках да се воза, за да мога да шокирам всички, включително и себе си, в багажника на някои таксиметрови. Не просто. Имаше таксита, които спираха пред нашия клуб Порно. Ти заставаше всеки път пред тях. Те вече те познаваха от един нататък. Как пожира Бой Михайлов. Че си Боби Михайлов, бронзов медалист от САЩ 9-4 и влизаше в багажниците им. Да, с площ. И те между другото знаеха адресите. То беше малко като цирков артист. Багажника се отваря, аз се засилвам, скок кълбой и падах директно в него. Не се гордеем с това. А помниш ли като ти ми напомни тази история, като ни спряха между Созопол и Градина? Да, но тогава бяхме в една моя кола, 12 човека. Ама тия неща не е добре да ги говорим по телевизията. Рено. Мисля, че беше Мерцедес. Няма значение, да се возихме в багажника и човека ни вика какво правите и ние, понеже бяхме 4-5 човека в багажника. Това е куфър, това е куфър, това е куфър, а пък аз съм чант. 90-те години беше по-свободно, млади хора, не правете това сега. Стоп, моля ви, Тъпомера удари 200. Върнете се на темата. Да се върнем на темата с такситата. Само за поръчването на музика през апликацията няма да възникват спорове, защото и клиенти, и шофьори искат едно и също. Тони Стораро! Ако една звезда си... Сега Тъпомерът се върна обратно. Трябва да подчертаем, че това, което казахме, разбира се, са стереотипи. Аз много обичам автобиографии и една от любимите ми е на режисьора Фредерико Фелини. Той, например, цял живот се е возил в таксите, защото е преживял една катастрофа като млад.
и не е искал да шофира. Изподеля човекът, че благодарение на таксиджиите е измислил много от персонажите и филмите си. Тоест таксиджиите и в Италия и навсякъде по света са странни хора. Да кажем, цветни хора, цветни персонажи. Да, попаднал бил на хора. В Тутракан на какви хора ще попадне? Сигурно щеше да кажеш цветни. В България има много цветни таксиджии. Щеше да стане човек, това искам да кажа. А в Рим – режисьор. Мироне, в Западна Европа вече има много повече цветни таксиджии. На времето имаше за кратко едно предаване, чието име не помня, което под формата на шоу измерваше коефициентът на интелигентност на различни социални групи и добре си спомням, че таксиджиите победиха културните дейци. Така че сега ще запазим духа на културата и продължаваме с това. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Ако натиснете тук, ще видите целият епизод. Па и аз да ви кажа благодаря, че изгледахте това видео, защото пък ако натиснете там, ще видите следващия брой. Той е Neofficial International от Ню Йорк, Берлин и Монако.